Добър ден, уважаеми журналисти! Това, което се случва от сутринта в парламента, е абсолютно безпрецедентно и скандално. Без решение на председателски съвет, без обсъждане изобщо, разбираме в залата, че председателят на парламента внася извънредна точка, гласуване на доклада на министъра на отбраната и договор за износ на оръжие за Украина. Но това да речем, че е процедурен въпрос. По същество обаче, едва ли това е най-важното решение, което трябва да вземе Народното събрание сега? Заради това решение отпаднаха много по-важни точки за българския народ, като доходи, гласуване на безплатни учебници, бюджетните закони, данъчните закони. Всички от колегите се кълнат, че най-важното нещо за България сега е да приемем бюджета и законите по плана за възстановяване и устойчивост. Но правят точно обратно. Перфектен пример за политическо лицемерие. Коалицията на войната, ГЕРБ, Демократична България, Продължаваме промяната и Български възход и ДПС, които подкрепят това решение, оформиха тази коалиция на войната. Продължаваме промяната. Взривиха света по време на гласуването на изборния кодекс с твърдения, че е взето непрозрачно решение, че по тъмни доби е взето, че не е най-важният този закон, а днес демонстрират точно обратното. Снощи, късно са взети решения на комисиите, външна и на отбраната. Нито са изтекли сроковете, нито има доклади, които да разглеждаме. Въпреки това, извънредна точка се включва. По същество за нас този въпрос е заплаха за България за вземане на страна във войната. Ние искаме мир и решаване на въпроса по дипломатически път. И последно. Шокиращо е, че заседанието е закрито. Украинската страна обяви публично какво иска. Министърът на отбраната отговори, че дават оръжие по този списък. Цял свят обявява какво оръжие предоставя на Украина. И всички европейски страни и Съединените американски щати. Какво дават и колко струва. Какво налага в България това да бъде закрито заседание? Едно единствено. Да не разбере българския народ какво правят. Ето това е решение на тъмно, по тъмни доби, скрито и така нататък. Ние настояваме. Няколко неща искаме. Първо, заседанието да бъде открито. Министъра на отбраната да разсекрети списъка на оръжията, които предоставяме. Да не се крие от българския народ какво се обсъжда и да се знае много ясно кой каква страна заема по този въпрос. Второ, призовахме президента като главнокомандващ да дойде и да присъства на това заседание. Той се обяви против това решение. Спомняте си дори, че нарече Демократична България военолюбци, попита ги ще отидат ли на фронта и така нататък. Защо неговото правителство днес прави това? Изпълнява решението на Народното събрание, но го засекретява, за да не знае никой какво се случва в България. Категорично сме против и по процедурни въпроси, и по същество на решаването на въпроса. Предоставянето на оръжие е риск за въвличане на България като страна във войната. Заповядайте, ако имате въпроси. Искаме открито заседание. Да идва веднага министърът на отбраната, да разсекретява документа и да го видите и вие, и всички българи. Госпожо Нинова, планирате ли някакви други парламентарни действия, тип бойкот, напускане на зала и така нататък, при положение, че исканията ви не бъдат удовлетворени? След малко ще видите, т.е. ако не изпълнат нашето искане, няма да можете да видите. Но в тази връзка само да кажем, че за наше е супер изненадващо, че Възраждане излязоха от залата при обсъждането на този въпрос и изобщо не изразиха позиция. Ето ви непостоянство, липса на принципност, политическо лицемерие, каквото искате го наречете. За нас, пак казвам, всичко, от всичко най-важно е да бъде публично, да се сложат картите на масата и българския народ да разбере кой за какво се бори. И ще направим всичко възможно и вие, и българския народ да стане свидетел на това, което ще се случи. Здравейте от флагмана Чезар Лисецов. Госпожо, но как ще ни вкара това войната да обясните при положение, че целият цивилизован свят е взел страна и помага включително с оръжие на Украина? Обяснете. Целият цивилизован свят помага. Втора ръка хора. И кой е на 200 км?
спокойно, колеги, да, да. Сега, както знаете, има редица държави, които не се включват с предоставяне на оръжие. Освен това определение, целият цивилизован свят и делене, че другия не цивилизован, ние не приемаме. За нас най-важно е, че всяка държава трябва да вземе националното си решение. Сляпо следване на решенията на други държави за нас не е отговорно национално поведение. България трябва да вземе решение за себе си. Ето тук е институцията, където се взимат тези решения, плюс служебния кабинет на президента Радев, плюс ние държим и президента да дойде като главнокомандващ. Това е мястото. Добре, нека мнозинството да вземе решение, но нека това да стане публично пред очите на целия български народ. Това е нашето искане. И каквото реши мнозинството. Така се прави в парламентарна република. Ето го парламента, дайте да решим, но не при закрити врати. Госпожо Нинова, дневния въпрос за правителство. Когато се гласува правителството на ГЕРБ, цялата ви парламентарна група ли ще бъде в зала и ще гласува против? Аман от провокации и от манипулации. Първата манипулация, че ще подкрепим правителство на ГЕРБ, че сме се разбрали с Борисов, че сме се срещали тайно, вчера се надявам, че беше разбита. Сега следва следващата, че групата на БСП е разбита и ще гласува Шарен. В най-скоро време, когато се внесе този кабинет, ще разберете, че това е поредната лъжа за БСП. Благодаря ви. Само за войната още нещо да попитаме. Кажете, моля ви, пътя на кои европейски държави в съюзите, в които членуваме НАТО и Европейския съюз, съответно следваме с отказ, ако се следва вашата теза, да не бъде давано никакво оръжие на Украина. Защо постоянно трябва да следваме някой друг? Част от съюзи сме. Защо постоянно трябва някой да ни казва какво да правим? Току-що ви казах. България е суверенна държава. Трябва да взима решенията си с оглед на националния си интерес. Тези решения се взимат в Народното събрание, защото сме парламентарна република. Тези решения ще се вземат днес. Нека мнозинството да ги вземе такива, каквито иска. Но българския народ да знае кои са коалицията на войната и кои се борим за мир, дипломация и решаване на въпроса за войната по дипломатически път. Благодаря.